Здравейте, приятели! Добре дошли в моят първи влог. Честита баба Марта. Часът е около 8:30 сутринта. С моето семейство решихме да отидем до Италия с ферибот от Гърция. Ще ходим до Бари и реших да направя този първи мой влог, тъй като предните клипове бяха с по-сериозно съдържание и реших малко да разнообразим канала. Така че, нека тръгваме! Тъмън ще влизаме в Гърция, вече сме на границата. Спряхме да си взема по едно кафе, защото аз без кафе просто не мога. Ужасно време. Надявам се в Италия да не е такова. Първо ще разберем. Айде в Гърция. Отвратително време в Гърция. Надявам се да се пооправи малко времето за ферибота, защото ще бъде нещо страшно иначе. Най-накрая пристигнахме в това градче, откъдето ще хващаме ферибота. Пътувахме изключително много време. Направо съм размазан, в същото време ни очаква още цяла вечер път с ферибота. Но времето в Гърция ни се усмихна все пак. В момента е 17 градуса, уникална гледка, много готино. Градчето, което сме в момента, мисля, че Игуменица, не знам как се произнася най-точно, е много красиво и отиваме да хафаме нещо, защото сме умрели от глад. Отпочинахме малко, много хубава разходка направихме из това градче, което е много хубаво, много е красиво тук. Даже можете да видите, след малко ще направя няколко кадъра тук. И в момента имаме около поне 3-4 часа да влезем в пристанището, за да си хванем ферибота и чак в 12 часа ще тръгваме към Италия. И сега ни предстои едно много дълго чакане. Така че ще се видим, може би, вече на ферибота. Ами в момента сме на пристанището, чакаме ферибота да дойде. По принцип ни казаха, че 9 часа трябва да дойдем тук, обаче ферибот няма и в момента сме на пристанището. Можете да видите каква е обстановката зад мене. Чекинга и абсолютно всичко друго мина за буквално няма и 5 минути. Всичко стана много бързо, стана малко странно, защото баща ми трябваше да мине през отделен чекинг за колата, пък ние трябваше с майка ми и сестра ми да се върнем до... Тук е на терминали, аз дори не знаех, че... Защото за първи път ще се качвам в ферибот и дори не знаех, че на пристанището си има терминали. Приятели, след супер дълго чакане, някъде около 3 часа и нещо, защото ни объркаха, не объркаха, ами по-скоро закъсня ферибота с много време, както ви казах, 3 часа. Най-накрая тръгнахме. Ето го. Вижда се горе-долу. Кораба не е много пълен, обаче навсякъде можете да видите хора, които просто спят навсякъде. Няма значение дали навън, дали някъде вътре в самия ферибот. Мен ми е малко лошо, ако трябва да съм честен, защото за първи път се возя в ферибот и има
друсане някакво, което не ми влияе много добре и ми е малко гадно. Още не мога да свикна. Сега ще направя няколко кадъра да видите как е самия ферибот отвътре и се надявам утре сутринта да успея да стана, да мога да снимам изгрева, защото мисля, че ще се получи много яко. Така че, айде! Между другото, имам малък вайб на Титаник, седно съм в Титаник. Ето сега ще ви покажа какво става. Добро утро, хора! Дойдох на палубата да видим каква е гледката. Рано сутрин, часът е около 8:30. Наслаждаваме се на хубавото кафе, на хубавата гледка, която имаме. Искам да ви кажа, че много удобно се спи тук. Аз изобщо не усетих. Буквално ние сме на някъде около 10 минути в момента от Бари. Буквално заспах и се събудихме сега преди малко, точно когато ще трябва да слизаме. И така че ще се видим вече в Бари. Айде, приятели, вече сме в Бари, Италия. Слънчево време, страхотно време. Само по едни свичери сме. Естествено, тениската, Ризостал, знаете. В момента отиваме към центъра на Бари и към Стария град. После ще се насочим към крайбрежната ивица на Бари. Човека, който ни посрещна за апартамента, беше много готин. Разходи ни показани някои ресторанти, от които да ходим да хапваме. И сега ще ви покажа малко от Бари. В момента обикаляме уличките на Бари, както ви казах. Много е красиво, особено както няма и нито един облак. В момента просто е идеално за разходки. Отиваме да хапваме, защото след малко всички ще станем иначе много криви. И така. След хубавото хапване, което направихме, от заведението ни черпаха с едно лимончело, така че на здраве!
Оха! It's too hard. Ай, аз ще. Много е хубаво. Сладичко такова. Приятели, включвам в очаква черта. След дългата разходка, която направихме с моите родители, се прибрахме в нашия апартамент да отпочинем, да пресаредим батериите. В момента се намираме в едно местно ресторанче, типично италианско, пием едно много хубаво вино и подготвяме утрешния план, къде ще се разхождаме и къде ще ходим. Приятели, след 3 март, след празник, отиваме към едно градче, което се казва Пониляно Амаре. Там има много красиви плажове и ще отидем да ги видим. Времето е много хубаво, така че отиваме натам. Така, приятели, разходихме се с това хубаво градче, видяхте предните кадри, които бяха. Силно ви го препоръчвам да дойдете тук, а сега се насочваме 50 км по-нагоре и ще видите къде отиваме. И така, приятели, вече се намираме в градчето Алберобело, където ще разгледаме така известните къщи, наречени трули. Минахме през нормалното пътче от Бари до Алберобело, за да видим провинцията. Много прекрасно е времето, в момента е около 15-20 градуса някъде. Минахме, както ви казах, през провинцията на Италия. Много повече ми допада, отколкото да отида в някой по-голям град. И сега отиваме към тези къщи, наречени трули. Типичното строителство за този регион Алберобело е точно тази къща, която ви казах, наречена труля. Когато едно семейство стане по-голямо, се строи нова труля, а тези къщи са се строили, за да могат да бъдат лесно събарени, когато идва данъчна проверка от Неапол. И така, приятели, намираме се в още едно много хубаво градче, казва се Монополи. Просто тази Италия не спира и не спира да ме изумява със своите красиви градчета.